Здравейте, аз съм Радко и днес ще правя клип на Майнкрафт. Надявам се да ви хареса. Не знам, графиката ми е малко шибана. Не знам дали няма в този клип да е шибана, но ще пробвам да... Ще ходя малко по-бавно, за да видя дали няма така по-добре. Това го правих близо 2-3 часа. Защо да ви покажа. Това, защото... Много мразя да ми се става над зомбите. И така. Но е гадно да си болен и всички други да са на някакво, нали, на училище и докато тебе те няма да се случат някакви яките неща, ти като си там да, нали, да няма нещо да платиш. Това не е шибане. И аз в момента, докато съм болен, предполагам, че пак се случват същите работи. Но, какъв е живота? Скелет. Да имаш видите скелет. И да, сега ще почна да карам. От тук започва. Обаче ще си свържа телефона с зарежда, защото няма батерия, ще ми падна батерията, което е адски лошо, защото няма да си продължа клипа. И така, чакайте само 2 минути, нещо стане. Сорка. Това е за надолу, нали, да се слиза отгоре, там където съм ги правил тези. А това е да се качва. Отваряме честа и взимаме едно такова. Търсим го само къде. Намерихме го. На компютъра да снимам. И от тук се качихме. Това ми беше супер трудно, между другото, да го направя. Супер трудно се прави много работа. Да го направих накрая. Това тук го правих. Просто така го направих. Това беше или това трябваше да го направя, или трябваше да направя нещо като замък, обаче много работа и просто да направих това. И така. Там ми е книжарница. Сега ще мога да видите. Аз викам, че ще ходя, защото иначе графиката се преебва. Я гледай къде се спавна зомби. Това умря. Горе има едно. И сега ще видим. Чайте първо искам да убия зомби. Зомби сега. Сигурно умре. Падна. И да. Умре. Това тук ми е книжарницата, която направих и нея също много време. Даже по едно време си мислех вече да не се бях казал. Обаче си казах, че ако искам да стане колкото и път, трябва да направя. И така. Между другото съм я правил сам, нали, без никой да ми помага. Моите приятели са на училище, аз не съм, защото съм болен.
Мисля, че утре или днес ще правим още някакви клипове. Обаче няма да е в тази книжарната, в този свят. Ще е някакъв друг. Защото иначе е тъпо. Така. Мисля, че клипът ще ви хареса. Надявам се да ви хареса клипът. Това тук също адски много време да прави цецета, пак, защото тия като се щупат, като е без тях и влиза водата, долу също влияше вода, но след като ги сложи този не влиза. Тук е често, но ви купат си слагам често е. Също се слагам често. Между другото, през стъклото може да се отварят. Просто мързина да скатера. Ще взема.